Всичко започва от тук. Свети Климент Охридски. И продължава. Нататък. Много, много, много нататък. Това са все великите хора на България. Изложени в университет. Както виждате, те са изложени на един общ принцип. На принципа на борбата. Но ние не се ограничаваме само с това. Виждате тук светлината озарява още много лица. Защото България това сме ние.